Ако някой постоянно ти показва неуважение, той си е такъв. Ако някой изчезва, когато нещата станат трудни, той си е такъв. Ако нарушава границите и нарича това любов, той си е такъв. Ако някой те лъже, за да се защити, а не за да запази доверието ти, той си е такъв. Ако някой те кара да се съмняваш в собствената си стойност, той си е такъв. Ако някой се появява само когато има нужда от нещо, той си е такъв. Ако някой те кара да се чувстваш луда, защото има стандарти, той си е такъв. И ако някой постоянно се извинява, но никога не се променя, и той си е такъв. Тези хора могат да се променят, но само ако те самите решат това. Не вие да тръгвате да ги промените. Какво може да направите? Да приемете хората и ситуациите такива, каквито са. И да се съсредоточите върху това, което вие може да управлявате. Вашите реакции и вашите действия спрямо техните реакции и действия. Споделете в коментар какво мислите. Чао и до скоро!